Hai сега, търсиш си виновен сега. Господин Камучиев. Нищо. Браво. Как браво да платиш? Не, да пилите, не да видите. Не го подкупам, не. Лъвгаме, не го подкупам. Предлагам разглед, сега съм да ги сложим. Значи то чак сега ще кажа. Той ли 80 минути не даде за Швеция. Само че за 6 Това не е по-пришло на артикъл на кръг.